Крием дъвки орбит на най-очевидните места в Пловдив, най-стария град в Европа. Дали ще можете да ги намерите? Това зависи от вашата наблюдателност и умения, но преди това нека идем и да ги купим. Нека все пак не забравяме, че те първа прохождаме в YouTube и затова крием дъвки. Но ако ударите по един лайк и се абонирате, ще крием все по-интересни неща. Всъщност, защо направо вие не напишете какво да бъде следващото нещо за криене, а аз ще го скрия за вас? Тъй като не намерих дъвки в единия магазин, отидох в другия. Честно да ми кажа, мисля, че ако римляните можеха да видят Пловдив в момента, сами щяха да се откажат от него. Но нека оставим на страна за момент сроежите и мръсния въздух. И нека обърнем внимание на дъвките, които съм взел. Както ви казах, ще скрием тези 4 пакета дъвки и нека походим малко. Така, това място, това храстче ми харесва. Оп, нека си пуснем тука и малко да ги набутаме, да не се виждат. Перфектно. Ето го и второто място. Може някой работник да е наблюдателен, кой знае. Така, нека сложим пакет дъвки и на пешеходната алея. Кой би се усъмнил? Точно така. Точно тук. И ето го и последното място. То е най-очевидно, но все пак идеята е да може да се намерят. Набутваме в пръстче и сме готови. Ако това ви харесва, харесайте видеото и не изпускайте другите клипове. Ще се видим много скоро.